Здравейте, приятели на Escape TV, аз съм Рос и добре дошли в един мод коледен в League of Legends, който ще ви покажа в следващите минути. Забравяхте, че така се казваше нещо типа на The Kingdom of the King Poro или нещо такова, като тук, както виждате, след вас винаги ще има по едно поро, което може да хвърляте. Ето как хвърляте и на всеки 20 секунди вие ще можете да хвърляте още едно такова. Избрах да играя слушен, тъй като не знам аз защо. Но това е рам картата, де. Не е някаква друга карта. Какво е специфичното на мода? Първо, коледен е изцяло за забавление, не е за някой като да започнете да се ядосвате и така нататък. Е тук горе в дясно, най-вляво на бара, може да ви направи впечатление коронгата и цифрите от 0 до 10 и ние сме едно, един вид. Сега ще станем две. Хоп! Оцелих другия лушан с поро, което означава, че в случаите, когато ние съберем 10 от 10, ще извикаме цар поро. Това е специфичното на играта. Като поро не прави много щета, даже не мога да кажа, че прави изобщо някаква щета. И трябва да се пазите по принцип от чуждите порота, с които ще ви замерят. Ай, сега ще се опитат, например. И когато порото падне върху друг играч или върху миньяни, тогава при повторно натискане на D, вие ще можете, естествено, да се телепортирате до него. Ето виждате, по този начин. Така, това трябваше да се го убия, просто нямаш как да не го убия. Опа, обаче сега май... Да. Полк. Така, аз между другото много играя на рам. Това ми е любимия мод, по-ми харесва от нормалката. Обаче тук не ми харесва пасивността на тима, тъй като... Може малко по-добре да се справим в тази ситуация. Не просто е така да отида всичко по дяволите. Вижте, прекалено е пасивен. F е когато цар Поро дойде. Е сега, за тези, които не са виждали, ще... Е също метна. Аре, е, не успях, да не сне ли да? Едно, две, три, тъскам. Не съм успял да оцеля никой. Може, ако сте, например, на място, където ви пуска, е тук, при натискането на F, при наличен на картата King Poro. Е, сега ще го видите. Ето го е. Ще можете да се телепортирате директно до него. Така, то се умира. И не прави много щета, както казах, виждате 19, естествено с всеки... С всеки изминал... С всяко изминало ниво, вие ще можете да... Естествено, по-силен да бъде вашия хълк. Така, сега ако бях натиснал F, щях да се отсях по него. Но реших да не го правя, тъй като, както виждате, нещата... Не изглеждат чак толкова добре. Сега хубавото е, че няма Сона. От техния отбор бих могъл да кажа, че голяма грешка е Ли Син. Ако не може да играе, но в крайна сметка и ние си имаме Ли Син. Така че не е голямо предимство за нас. Лошо при тях е, че имат Ксерат, който е много добър, или Херат. Както искате да се го мърчите. Бум! И също така имат и Вейгар, който за мен е много опнат герой, особено за Арам. Но някои хора много го подценяват. Аз лично, когато играя с него, рядко губя. Лушан е добър герой. Добър шампион е той за Арам като цяло. Ох, тук тимото много яко го изяря. Бум! 8 от 10. Даже сега има вероятност да призовем две порота, едно след друго, подредно, т.е. Опа. Ето, успяха. Явно тук не се зачитаха. Оооо, инстакил ме направи това, пък аз убих
Мал файт. 2 на 2 са, обаче те ми борят в момента и то доста сериозно, бих могъл да кажа. 5 на 7 е доста между другото, защото много е важно как ще почнете играта. Така, 600 ще взема е така, да си го купя от сега. Вече имам един хубав предмет, който ми дава не само щета, но ми дава и лайфстил. Тоест ще възстановявам здраве, след като подрям моите опоненти с нормалната си атака. Хоп. Обаче за този мал файт ще ми трябва определено... Перфектно. Перфектно! Бум! Ох, че го вшатнах. Ще ми трябва определено... Last Whisper, сякаш. Да. Сега. Продължаваме. Продължаваме напред. Ох, как го запарих Вегара. Така, я да цъфнем някой. Оп, ето. Я да отива при него. Не знам дали дава допълнително на щета, между от когато отидете към него. Но това ви... кулдауна ви пада с 5 секунди, когато го използвате дъто повторно. Което от една страна не е лошо. Пуф! 6 на 2 за сега при поротата. Иначе е забавно, по-различно е. Ето. Ще използвам колкото се може по-често от тимейта си. Оле, то с както целя. Сега ако мога прасна с порото, ще много бях да прасна преди. Междуто страхотен на обхват има поро. Окей, окей, успях да измъкна убийство. Само сега трябва да се възстановя. Е. Така. То просто 5000 engage има това Lee Sin, за жалост. Но въпреки това не смятам, че е много опасен герой. Сега това, което бих искал, сякаш следващия предмет да бъде Infinity Edge. Това искам да го направя заради критикала. Критичния удар, който можем да направим. Сега вижте F натискам и вижте какво става с мене. Йок! Вече съм при тях да цъфка. Убихме го и този пич. Така, вкарахме малко щета. Още малко щета. Трябва да им... Хайде бе. Страхотен енгейдж на всички герои, което е много добра новина за някои, които пък изобщо нямат engage. Така, 17-14 обърнахме ги. Аз се опитвам дуф. Така, техния поро все още не е дошъл. Оле! А, успя. Мале, тук направо това ме разбити. Получи нямаше поро. Идва големия. Сега тук май ще е перфектен момент да се използва мултиметъри. Така, за жалост няма как да избягам в момента. А той е поро от човек. Трябва да го убием. Оооо, как ме снайпна тука. Жалко. Така, нека да вкарам сега малко шанс за критикъл. Нещата са равностойни, що годи, въпреки че ние не сме ни съборили още кулата, но това ще стане при следващия спечелен тимфайт. Следващата отборна битка ще е мисля, че решаваща за това. Иначе сега мисля, че е идеален момент за Берсеркър Грейвс, тъй като
се надявам да мога да убия поне един-двама някъде, докато съм навън, така да се каже. И след това да си взема Infinity Edge. 1500 ми трябва. Лисин, 17 асиста. Наистина доста. Съпорт. Така, е сега това трябва да умре. Така. Когато играете слушане, между другото, специално на тази карта е много хубаво да си пазите ето. Защото когато влизате в битка, ще ви трябва и да избягате от нея, защото е много такъв бързо умираш герой, така че от сега, например, вместо да изям някой удар. Ето, казах ви. И исках аз да го убия. Жалко. Аз го убих, добре. Така. Виждате, порото става все по-трудно и по-трудно за убиване. Туп. И ето, той просто ме пази. Зилиан ви обаче, вижте колко е OP. Направо ги съсипва. Окей, окей. Окей, разбрах, махам се. Като това е наистина... Опа, сега това ще гледаме ултимейтно според мен. Значи много ще е хубаво, ако ми дойде ултимейта, ама... Добре, добре, оставете ме да се хилна. Е, така е. Опа, е сега го ядох. Да. Как успява е, как успява Луси. Така, следващото нещо, което ще направя сега, я да помислим. Имам критикъл, критичен удар. Въпросът е Phantom Dancer или 30 критикъл шанс, това начало над 55. Ай ще направя още един Phantom Dancer, ще направя всъщност. Да увелича възможността за критичен удар, тъй като макар че това е ран, да е, в крайна сметка не е чак толкова... Не че не е важен, но просто... Няма същата тежест, както е на една нормална игра, на Summoner Surf, например. Не ги взимам без да искам. Мисля, че тук ще успеем да победим, между другото, ако играем с Рилтичена. Така, тук няма да скачам. Аре! Аре, бе! Аре, ла! Опа, няма им трябва да бъдеш. Ех, е, какво прави този тук, бе? Помощ! Използвайте. Значи, този пич има ултимейт плюс споро, което е доста голям плюс. Не, с тяхното поро, виждате, има добра защита, що бъде. Бавничко е. Това е цар поро. Крал поро. Така, вдигаме си атаката. Скоростта и... Не си е много странно, като човек, който играе в деци нон-стоп рам. Не смисъл не като време, ами по принцип. Да. Ай така. Тук няма значение в момента. Аз... Така. Мисля, че трябва да се убие порох сега. Е,
Така, бил съм оптимистичен май за победата, прекалено оптимистичен даже. Ох, ударих го! Значи, как бих влязал на... Няма шанс, няма смисъл. Аре! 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 Не! Леле! Как ми спря ултимейта? Това беше просто брутално. Затова го мразя Вейгар. Окей, окей. Word, word. Окей, двама за един, супер. Мисля, че го изиграх добре горе-долу. Така, критикъл, още... Ще кажете, растия с този критикъл, прегулът. Въпросът е следващият предмет, кой да е. Нещо със здраве, това между другото не може да е хубаво. Ентрофи. Но това не съм фен, може би това Last Whisper ще бъде добър предмет. Като сега ще си купя Phantom Dancer направо. Те по-отделно не дават ли 10? 15 не. Така сега ще изчакам. Аз сега мога да отида. А, добре, ще изчакам определено. Смисъл, сега гледайте какво става. Или няма смисъл да отивам до там, няма смисъл... Не, по-добре няма, няма риск. Мога директно да се телепортирам. Казах, не отидох. Така. Последния момент. Следя за Поро, следя за Поро. Не, край. Не, стига бе, човеко. Защо тези хора не играят? Така, Last Whisper ще правя се пак. 1940. Еми... Не знам дали забелязате, ама знаят кой да атакуват в момента. Мало файта е да го атакуват, все тая. Охо, браво е! Ти имал с тези гъбки направо. Добре, добре. Сега ще има супер минение за нас, което ще е супер. Бум! Много ми е интересно Мастър Ри как ще се представи тук. Според мен ще не бъде нещо брутално. Сега с малко мога да направя още на игра. Този път с мастери. Видим дали ще се получи работата. Така, сега ще бъде интересно. Ей! Това е за това, бе, за това, разбираш ли? Игрането на League of Legends се съзнава още като изнасилване на мишката. Охо... Ето, виждате ли, затова взех критикала, не заради друго. И сега е тая мръсна катерица или каквото е там. И сега, като взема Last Whisper, то с няма да има шанс просто. Децирка. Оп! Их. Колко я оставихме на половината горе-долу. Добре. Сега докато имаме супер минен, нещата ще бъдат добре за нас. Сега ще взема още 1000 само ми трябва. И вече ще имам Last Whisper, който ще ми помогне доста. И може би последният предмет ще бъде нещо свързано отново с Critical, тъй като смятам, че успеяли. Няма да видим какви са всъщност останалите. А, Static Shift! Вау! Маспът е прекалено. Той атак спид стане досаден вече. Но пък тази шива дава доста интересен критикъл. Горе-долу.
Не. Така. Много неправилен ултимейт от моя страна. Така, мисля си обаче, че през последвала смърт нещата няма да изглеждат добре за нашия отбор. Въпреки, че сега не си имаме добър шанс да завършим играта, но нека да видим все пак. Да, бе, знаех си, че ще го направиш пак, е досадник. Получи, нямам още Last Whisper, гъднярче мръсно. Така, нарочно умрях сега между... Не! Оп, ще ви сгонят сна. Така, Last Whisper и последният, казахме, че ще бъде Static Shift. Въпреки, че не съм много убеден, тъй като ще имам наистина много... Attack Speed, но пък... Щетата ми не е много. Може да трябва да направя Static Shift вместо... Ама не, целта ми беше критичен удар, пък вече останалите работи ще ги видим. Техният Лушен, горе-долу по същите. Какво ще прави той, бе? Той ще прави това. Black Cleaver. Окей. Okay. Нещо, което аз му сега направя, в принцип. Хайде, бе. Еса, майко. Добре, човек, защо? Охо. Не мога разбира защо така се получава по някой път. Не ми зачита командата. Така, остана лушена. Ето, затова взех критикала. Както видяхте, той ме стреляше също, обаче и то с ултимейт. Добре, хора, все пак имаше полза от критичния удар, който взех в процента. И ако искате случайно и ако има още мода, мога да направя клип с Master E, тъй като според мен един от най-бъгнатите герои за Ара, много е гаден, много противно се играе срещу него. И общо взето това е, ще се видим в следващия клип. До тогава! Това беше тотално. Този път наш човек взе. Може сега ще се насоча, може би наистина към...